характера и така духа, който дават феновете на момчето, това да се раздава основно в самия игра. Ние, както виждате, побеждаваме с характер, аз с това да си гради като стил, като начин на игра. Лично на мен е това, което показваме и да се изисква на характер, да се раздаваме от това да ги този трудно момент да помогнат на това. Други въпроси, колеги?